Аз съм Алекс Юнакова и след малко започват наградите или по-точно раздаването на наградите на Златна игла 2017. Нямаме търпение да се срещнем с очарователните гости на събитието и на професор Любомир Стойков. Благодарим им за поканата и ще видите ексклузивни кадри и от бекстейджа. Благодарим за поканата тази вечер. Това е събитие, което е дългоочаквано и горещо очаквано не само от дизайнерите, а и от феновете и обожателите на модата. Как смятате след толкова много години организация на подобно събитие, подобни награди, похвали към работата на българските дизайнери? Как се отразиха те на самочувствието на българския дизайнер? И карат ли ги да бъдат по-устремени и повече конкурентно способни? Златната игла има точно тази цел – да стимулира българските модни творци, да им вдъхва увереност в собствените сили, а също така да индикира високите критерии, които българската лайфстайл журналистика има за постиженията в сферата на модния дизайн. Всички получили златна игла, това съм го забелязал, правил съм анализ дори специален, след наградата стават още по-добри. Изявяват се още по-оригинално, по-успешно, не само в България и в чужбина. Така че в това отношение мисля, че Златната игла върши своята изначална мисия. Можем ли да кажем също така, че Златната игла е старт за активиране на повече усилия и повече творби на дизайнери? Златната игла е мечта на награда за много дизайнери, гримьори, фотографи, млади стилисти. Така че тя наистина представлява един приз, който оценя не само конкретния професионализъм, това, че някой шие добре или има интересни идеи, но най-вече е насърчение за публичността. Тоест ние с това искаме да кажем колко е важно Златната игла да бъде връчвана на онези творци, които общуват с публиката, общуват с социума, които не стоят скрити някъде и не предлагат своите произведения, за да получат публичната оценка. Така че от гледна точка на комуникативността, на културата, на социалния аспект на този феномен мода, мисля, че Академията за мода си върши работата. Благодарим ви много и последно предизвикателство ли е за вас Златната игла? Да, предизвикателство е, защото винаги възникват въпроси дали това са най-добрите, дали не ощетяваме някого, дали не пропускаме някого, но слава Богу, вече 23 години ние така успяваме да откроим най-добрите. Освен това, винаги казвам в такива случаи, че този, който се окичи с златната игла, той на практика е пръв между равни, защото има много други също достойни творци. Благодарим ви много. Пожелавам ви успех и вдъхновение и за следващите конкурси и награди. Тази вечер сме се събрали тука, за да уважиме и да проследиме кои ще са тази годишните победители в Златна игла. Вие сам дали сте привърженик или поне малко на модата, има ли някакво отношение и нещо по-лично ли е за вас тя?
Човек винаги, дали е млад и дали е по-възрастен като мене, трябва да обръща внимание на облеклото, трябва да се съчетава ежедневието с хора, които разбират от мода, разбират от облекло и да слушат техните съвети, защото ако... Вътрешният глас е най-добрият диктатор на модата, може. Вътрешният глас, аз съм имал вътрешен глас, но след като попаднах на някои модни къщи, се оказа, че съм много старомоден. И почнаха така да ме развеселява с някои тонове. Но предполагам, вие знаете, че ретрото се връща отново на мода. Ами аз за това съм винаги така по-класически. И смятам, че така ще си остана. Страхотно е. А какви са вашите пожелания към самия професор Любомир Стойков? Ами все такъв да си. Той си е човек... Аз си го обичам и си го уважавам първо като човек, след това, което го има в главата си и което го преподава. Дай Боже, повече хора да го възприемат, повече хора да се учат от него, защото аз съм се учил от много хора, от икономисти, от професионални отношения в футбол, професионалисти, както и от него, и винаги го гледам с интерес, всяка негова изява и присъствам на всяка негова изява, с уважение съм. Страхотно, благодарим ви много. Изключително много се радваме да те видим. Много добре знаем, че ти уважаваш много от събитията на професор Любомир Стойков. Ами аз също се радвам да ви видя и определено неговите събития са любимите ми събития, а Златната игла все пак е най-голямото модно събитие в България. Да, така е, именно. Както в цял свят се намира начин и повод да се уважат идеите и работата на много дизайнери, ние в България безспорно имаме много такива талантливи. Какво е твоето отношение към българската мода и как смяташ тя развива ли се добре в крак ли е и дори напредничава ли е спрямо тази, която е в чужбина и дизайнерите от чужбина? Ами аз определено имам доста положително мнение за българската мода. Смятам, че българските дизайнери са едни от най-добрите. И също така смятам, че новите марки, които се появиха особено напоследък, са доста силни и определено са конкурентно способни на всичко извън България. Така че определено всичко ново много ми харесва и смятам, че българите са много талантливи дизайнери. И последно, какви са твоите пожелания към професор Стойков и към неговия екип? Ами, желавам ви да са все така усмихнати, все така влюбени в това, което правят, защото те го правят с много желание, много любов и това се личи. Благодарим ти, много вдъхновение на теб ти пожелаваме. Важното е да се стремим към съвършенство. И, именно, много добре го казваш, че е важно да се стремим към съвършенство, а тази вечер е точно такъв повод. Да покаже на дизайнерите докъде са стигнали, да свирят хубаво часовниците и да дават все по-добри и по-добри модели от себе си всяка година. Ти като водеща обаче, можеш ли не да ни изкажеш подробности от церемонията, която предстои, ами да кажеш как те по-точно те трогна, заинтригува и какви са твоите пожелания към екипа на професор Любомир Стойков? Моите пожелания към професор Стойков са да бъде здрав, той лично, както и неговите мили асистентки, изобщо всички, които стоят зад грандиозния спектакъл, който предстои да видим, да бъдат здрави, да бъдат все така успешни, да бъдат все така свръхамбициозни, защото амбициозността не е нещо непременно лошо, тъкмо обратното. Амбициозността е именно онази черта, която те кара да вървиш все напред и нагоре. Няма какво друго да им пожелая, защото те толкова високо са вдигнали летвата, че няма кой изобщо да ги достигне десетилетия. Нека да са все така номер едно, аз го вярвам и дори да не им го пожелая, то ще се случи, то е неминуемо. Успехът е неминуем. Другото, което е последно, искаме да те попитаме. Забелязали сме, че ти много добре умееш не да ходиш по тенденциите, ами да изразиш своя личен стил и почерк с облеклото, което обличаш. Имам един твой много любим аксесуар, една висока шапка с пера, с цветя. Наистина, аплодисменти и поздрави от нашите зрители. А какво за тебе е обаче в този случай модата и по-точно дрехата като втора кожа? Модата, дрехите са онова нещо, което мен лично ме кара да се чувствам жива, да се чувствам значима, да се чувствам женствена, желана и, пак ще го кажа, жива. Много е хубаво човек да се чувства не само, че живее, не само, че съществува, а че истински живее, че се наслаждава на този свят и на живота, който имаме. Също така, модата за мен е начина, по който да изразя себе си, по който аз да празнувам живота. Аз наистина празнувам живота, харесвам цветните неща, харесвам цветните материи, дрехи и затова гардероба ми е доста колоритен и
Много пъти сестра ми ме критикува така, защо това сега цикламе, но ясно же едно черно, ще бъдеш толкова елегантна, но аз винаги държа да има някакъв акцент, нещо цветно, а шапките са моята най-голяма страст. Вярвам, че те допълват туалета до съвършенство. Хубаво е човек да се стреми към безупречната визия, защото тя издава на всички наоколо, че този човек наистина държи не само на себе си, а и на другите около него. Затова модата е важна, поне за мен. Благодарим ти много. Пожелавам ти да бъдеш винаги така тържествено настроена към живота и към това да се чувстваш добре. Благодаря. Приятно гледане на спектакъла. Благодарим. А ти си една от любимите ни дизайнерки или поне лично на мен, ако смея да го призная това. Запознати сме много добре, наскоро есента бяхме при представянето на твоята нова колекция, последната ти колекция. Виждаме, че в момента ти си облечена в нещо горещо, нещо ново. Да, здравей, благодаря за всички тези комплименти. Ами това е общо взето първата рокля от новата ми колекция. Тя е, може да се каже, че преди два дни беше готова и побързах да я облека на това специално събитие, както за мен, така и за много други хора. А ти като дизайнер искаме да те попитаме какво е твоето отношение и смяташ ли, че са необходими подобни награди на дизайнерите, на теб, на твоите колеги, за да можете да свирите часовника, както се казва, и за да може да се радвате и да взаимствате или доколкото е възможно идеите и празника на дрехата и на красотата. Разбира се, че са необходими. В крайна сметка в България има много малко събития, които са се концентрирани и се въртят около модата. Това е най-престижният конкурс в България за мода. Със сигурност трябва да има и много други такива, но този си остава фаворит и не бива никой друг да го измести. Ти си носителка на златна игла. Спомняш ли си какви бяха емоциите точно в онзи ден, преди да получиш златната игла, преди изобщо да си подозирала, че ще я получиш? Какви бяха за тебе емоциите и всяка следваща година същите ли са? Ами помня, че като цяло винаги съм си казвала, че това, нали, това е много престижно отличие, но не от огромно значение за мен, защото хората около мен оценяват работата ми и това дали някой друг я оценява правилно, в крайна сметка не е толкова водещо. Но след като разбрах, че печеля, разбира се, емоциите в мен бяха много силни, страшно много се зарадвах, защото едно такова отличие си е, как да кажа, си оценка. И то много положителна и добра оценка. И в крайна сметка се оказа, че има огромно значение за мен. Страхотно, пожелаваме ти още много призове и признания за твоята работа. Как се чувствате броени минути преди връчването на наградите на Златната игла? Чудесно, аз всички събития на професор Любомир Стойков са уникални, присъствам на всичките, така че се надявам, че тази вечер е подготвил поредното шоу за нас. Какви са вашите пожелания към него и към неговия екип? В смисъл, той е достатъчно популярен, достатъчно добър, прави страхотни шоу-програми, така че съм сигурен, че тази вечер също ще бъде едно перфектно изживяване и просто след това ще коментираме тази вечер какво се е случило. Най-силните, най-добрите сред най-добрите. Най-добрите сред най-добрите. Всъщност миналата седмица беше София Борисова. Също уникално шоу. Много добро представяне. Сега просто дори мога да сравним нещата с модистите, които ще предлагат при Любо Стойков своите дрехи. Така че ще видим. Благодарим ви много. Хубаво изкарване ви пожелаваме тази вечер и до нови срещи. Всичко най-добро. И ви каня на следващото наше събитие. Имаме предстоящо парти шоурум Хитачи правиме, както и в нашата галерия Нирвана, така че сте добре дошли, ще ви известим и се надявам да го отразим подходящо. Страхотно, благодарим ви много. До нови срещи. Добър вечер. Скъпи гости, уважаеми госпожи, госпожици и господа. Добре дошли на гала спектакъла и церемонията по връчването на наградите на Академията за мода Златна игла 2017. За мен Гери Дончев е истинска чест и удоволствие и изключителна привилегия да съм водеща тази вечер. Предстои ни да се насладим на много блясък, красота и елегантност тук на червения килим. Ще се докоснем до магията на модата и първи ще научим кои са тази годишните носители на престижната награда Златна игла на Академията за мода.
Красотата, стилът и професионалните постижения в областта на модния бранш в България имат своята история. Неизменна част от нея са основаването и дейността на Академията за мода. Тя е създадена през 1994 година в Париж от Любомир Стойков и Тонка Ганева, а нейн почетен председател е Давид Пизанти, президент на Френската федерация на производителите на готово дамско облекло и директор на дамския салон Прета Порте Париж. В продължение на цели 23 години Академията за мода отличава, насърчава и отдава дължимото на високите постижения в модата. По традиция за големите призове и тази година гласува жури от 30-те най-добри лайфстайл и модни журналисти от печатните и електронни медии. От името на организаторите им благодаря за компетентното мнение и професионалната оценка. За студентите той е просто професорът и усмивката за примата народната поп-музика Лили Иванова той е мъж мечта, а за американската дизайнерка Бетси Джонсън – мистер търпение. Негови са правата на най-престижните награди за мода и стил у нас – Златна игла и БГ модна икона. Той е създател на телевизионната модна журналистика в България, сценарист и водещ на първото в страната телевизионно предаване за мода «Блясък» по БНТ. Основател, автор и водещ на най-популярното шоу за стил по нова телевизия «От игла до конец». Автор на 50 документални филма за световно известни дизайнери, модни къщи и специални събития, заснети внимание в Париж, Лондон, Милано, Нью-Йорк, Торонто, Москва, Виена, Атина, Кейптаун, Хайделберг, Майами, Рим и списъкът не свършва до тук. Интервюирал е над 100 знаменитости от целия свят в сферата на модата, киното и поп-музиката, сред които Пако Рабан, Пиер Карден, Юбер Дюживанши, Александър Маккуин, Нино Черути, Жан-Пол Готие, Кензо, Оскар де ла Рента, Бил Блас, Лучано Бенетон, Анук Еме, Клаудия Кардинале, Елизабет Хърли, Ивана Тръмп, Ан Хечи, Парис Хилтън, Бой Джордж, Стивън Болдуин, Брайан Фери и много, много други. И така, обучил е 3000 студенти, дипломанти, докторанти по медии, връзки с обществеността, журналистика и моден дизайн. Госпожи и господа, посрещнете с бурни аплодисменти председателя на Академията за мода, професор Любомир Стойков. Скъпи приятели, като чувам тези работи, първо не знам откъде си научила всичко това, но Гери също ми е била студентка и се ми е така на времето инструктирал да се записва. Спомените са нещо много хубаво, вълнуващо, красиви, добри, понякога натъжават. Ето, госпожа Ганева, спомня си. Аплодисменти за Донка Ганева. 94-та година в Париж, когато създадах на Академията за мода. И всеки един спомен всъщност е филтъра на нашия живот. Казах преди малко, че те могат и да натъжават, защото един по един започват да се отиват някои от най-добрите български модни таланти. Буквално преди месеци ни напусна Запрян Маринов, който е първият носител на Златна игла на Академията за мода в така най-авторитетната категория, дизайнер на 1994 година. Бог да го прости, ние никога няма да го забравим. Но днес, тази вечер е празник, ние сме се събрали, за да видим най-добрите образци на българския стил за последната година. Да ги аплодираме, да ги стимулираме, защото Златната игла е награда на българската лайфстайл журналистика. Така че ние оценяваме професионалните усилия, но оценяваме също така и начина, по който всички тези модни творци в отделните категории са отдали дължимото на нашето общество, показали са публично своите произведения. Така че това е един много важен нюанс. Нещо да си призная, винаги на това събитие
изпитвам леко притеснение, и то не че нашите дизайнери няма да се представят добре, а да не оплескаме ритуала, церемонията, да не стане грешка. Но след всичко това, което се случи у нас и вечер в Dolby Theater на Оскарите, вече съм спокоен. Освен това, сигурен съм, че Гери се е взела поука от Лорен Бийти и че едва ли може да стане нещо подобно. Освен това, преди малко на бекстейдж Гери ми даде 1000% гаранция, че всичко ще бъде перфектно. Споменах Оскарите, нека да не пропуснем един много важен момент, защото не успяхме да получим Оскар в категория за късометражен филм, но пък български тоалет, тоалет на български моден дизайнер, беше разходен по червения килим, нещо, което наистина много рядко се случва. По-малко от пръстите на едната ми ръка са тези случаи. Заслугата е на нашата дизайнерка Антуанета Балабанова, която живее в Съединените щати, един уникален творец, прави много интересни, сложно структурирани облекла, комбинира цветове, тъкани, техники. Тъкмо на нейния туалет се е справила съпругата на холивудската звезда Винс Вон, която с нея на роклер, с нейния туалет, излезе на червения килим. Това заслужава адмирации. Да приветствам българската мода, която завладява и Холивуд, завладява и Оскарите. А сега нека да ви пожелая от все сърце едно превъзходно настроение и тотална наслада на българската мода. Приятна вечер! Колекция Emotion 2018 София Борисова е заложила на прозрачните скъпи фини материи. Висок клас, флорални дантели, украсени с естествени пера и декорации от кристали. Специално внимание дизайнерката е отделила на съвършената кройка и прецизност към детайла. Впечатляващи са тълбоките декултета, голите рамене, ефектните гърбове и сексапилните цепки на вечерните рокли. Панталоните и гащеризоните са шик в тази колекция. Както винаги, при туалетите на София Борисова доминират естествените материи. Шифон, куприна, тартак, финият купринен тюл с бродени, 3D дантелите. Цветовете са актуалните, червено, тревисто зелено, пеленужено синьо, пудра, аква, бордо, модерната за сезона комбинация синьо и жълто, както и класиката бяло и черно. Thank you.
аплодисменти за колекцията на Романтика Фешън и за дизайнерката София Борисова, трикратен носител на Златна игла на Академията за мода. За София Борисова и модна къща Романтика Фешън. Която създава мода за съвременната търсеща жена.